Здравейте, хора! Днес ще реагираме на доста известна песен на Лили. О, Yes се казва. Нека да видим. Не съм чувал никакви работи за нея. Сега за първи път ще реагираме на песента. И хора, за да ме подкрепите, абонирайте се и лайкнете видеото. Нека да започваме. Oh, yes. Добре, започваме. Доста добър бит. Дано да не се развали. Добре. Разбирам, че ще е нещо с трендовете напоследък. Sigma Boy. Барби. Не отиват на добре нещата. Търсиш си белята, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Чакай малко. Не. Последователите на тая са 5 годишни. Тя ще говори за секс. Разбирам. Много добре. Всички погледи са в нас, чашите на екс. С моите момичета пак сме им комплект. Стойте! Чакай. Спокойно. Знам. И вие го видяхте. Тая има сериал. YouTube сериал. Както знаем, YouTube сериалите са ужасни. Така че в това видео ще реагираме и на нейния сериал явно. Да продължаваме с песента. Излязат ли с мен, правя ги известни. Граница на нула, няма никакви схеми. Секси лейди, без проблем. Сега си говорила на 5 годишни за секси лейдита, бе. Явно това е новия тренд. Тарататата, искаш да съм твоята секси лейди. Стига, хора. Не мога да гледам това повече. Време е да се стегля ножа. Мисля да преминаваме към сериала, защото там положението сигурно ще е още по-зле. Ето я и най-любимата ми мажоретка. Защо просто не ме оставиш на мира? Не ми казвайте, че това е сериал за 5 годишни и с 5 лева бюджет за него. Това е буквално само с телефон, дори нямат и микрофони. Почваме зле. Мисля, че ще стане като песента. Превъртам между песента и този сериал, защото не ми се занимава наистина да гледам тъпоти и по-бързо да изглеждаме първия епизод. Нали? Айде, продължаваме с най-тепия сериал. На ситуация трябва да си пазим гърбовете. Няма как да избягат. Този път съм ги хванал на тясно. Ще изкараме добри пари. Бързо. Не искам повече да се сещам за тази ситуация. Тръпки ме побиват. Ще да забележите монтажа ми на Fortnite. Има повече ефекти сигурно от целия им сериал. 2 звука са сложили и вече са си казали 5 годишните ще се скефят, брат. Как? И от кога това е твоя клас, бе? Ти не се обаждай, пате. Не стига, че всеки час те гледам. Чак и пеене си записала. Ти си ми най-голямата фе... Чакай. Искате да ми кажете, че гаджето на Ицака, дето са се омъжили сигурно, участва в този стъп сериал. Не мога да повярвам, хора. Как се съгласила, бе? Не. Много е зле положението с YouTube. Не. Това е този, дето има песен в гаража ми. 2 Ферарита, 3 Ламбургинита. И аз мога да направя песен. Не е нещо особено. Бе, Боби. Вие отзад искате да ми попеете? Не. Ли е изпълнител на 2 Ферарита, 3 Ламбургинита? Ако е наистина... В гаража ми 2 Ферарита, 3 Ламбургинита, 4 момичета ме чакат с лимузината, 5 милиона да изкарам за годината. Записа 6
Докъде стигна? Нямам думи. Мисля, че трябва да спрем да гледаме, защото ако видя още една известна личност, която се ме харесва преди това, ще я намразя много. Хора, този сериал ме подтикна да се самоубия. Време е да скочим от сградата.